يس يس عمري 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 وبيخمع. Пинг, панг, понг, понг. Много интересна музичка. Здравейте хора, аз съм Дядо и добре дошли в пореден епизод на Рафт. В момента виждам, че умирам от глад, но предния път бях се сложил патейто, помня, така че да хапнем. Тук е момента хора, който искам да ви напомня, че в Озон има невероятни промоции на книги с невероятни намаления, така че посетете линка, ще съм ви много благодарен, ако разгледате. Трябва да намерим начин да се качим отгоре. Следователно ще го направим, но преди това ми трябва риба малко да фана. Казаха ми, че като съм убил едната ракула, ще трябва да дойде още една. Не знам, аз ще тая тук и ще я дункам, докато не умре. А сега ще свана една риба да изпека, да се нахраня. Изпека, не изпика. Изпека. С е. Дидо, с е. Така. Оки доки. Аре, аре ковне. Опс, добре. Да я сложим да се сготви. Аз на жутко мисля, че нямам планкове, почти никакви. Нали така? И водата с... Ей, ти ли го... Всеки път... Всеки път... Едно и също. Ще е много добра... О, това как расте? Пред очите ми расте! Както се вика, пред очите ми расте. Щупена ми е и куката. Ще е добра идея да си направя нова кука, ако искам да сляза надолу. Трябва да видя следващата кука, защото тя може и по-бързо да събира сигурно материал. Да видя с не... тя как се прави, всяка това нощна риба. Винаги голям глад. Винаги голям глад. Следващата кука... изобщо мога ли да я правя? Я да видя. Това е това. Това ми трябва за куката. За куката. Куката, куката! Аз мисля, че съм е научил. Пластик хук, не, това е нормалния хук. Да. Добре, още мисля един удар и трябва да я припаткам. Припаткам ли ще е нещо много яко да погледна, само да не съм научил. Не, не съм научил куката. Тук трябва да е. Защо не я виждам сега? Трябва да се направим гнездо за... Оп, ето, значи трябва ми болт. Трябва да видя как се прави болт. Така, трябва да събера... О, рибка. Здравей. Така, да сложим и тая... This does not... Какво е това ли съм фанал, бе? Какъв е тоя сом, голямо е! One need a big fire to cook things. Ааа, големия сом. Може да го ресърчна сома? Ей, сом, моля да ресърчна. Моя ресърчна сома. Добре, значи тая риба ще се оставим тук, защото е гигантска. Което е добре да го знам. За първи път фащам такава голяма риба. Всичко е наред. Изден два картофа. От тая страна ще взема водата, е. А, така. Добре. Опечем един. Окей, готов съм. Искам да видя сега как мога да се кача отгоре на острова. Да обера останалите неща, може би да огледам от друга страна, но преди това, ела моето момиче. Yes! Yes! Умри! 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 Убих мя. Убих мя, приятели, ми дропи супер ново месо. С и, месо. Уи, shark head. Ха-ха-ха, найс. Най, сега е момента да... Уи, аз нямам такос. Трябва да съм правя другата кука. Къде си куко? Ва, един планк ми трябва. Планк. Къде има планкове? Няма планкове. Защо нямам планкове? Това не е добра идея. Тамо добих това. Не. Е, да разгледаме. Без с това мога ли? Не мога с това. Не мога. Трябва да обира този ресурс, преди да дошла. А, добре. Един планк? Втори планк, кожен планк ми трябва някъде. Как може един планк да няма в тази държава? А, ето! Yes! Ела моето момче. Така правя си крафт. Хук. И мога да събирам материали вече. Това камъните ли са сега? А, клей ми трябва. Клей ми трябва, пясък ми трябва. А, така. За да си направим болтове, да си направим фурна. Той епизод ще е такъв... в който събираме яко неща нови и си правим прогресия на играта фактически. Защото няма как. Не мога да тъпчам на едно и също място. Чупай това и се махам. Тере, поемам се въздух.
Опа, влязахме тук в това. Искам да видя от тая страна, дали не мога да скача, но да отдисвам пак. Трябва да обера всичко, докато няма кулата. Събрахме супер много месо от нея. Трябва да го изпека всичкото, но нямам дърво. Това е проблем. Ух, тук има метални лудници. Колко ли надълбоко има? Някои от вас казаха, че отгоре на това имало съкровище, но не мисля, че мога да скача все още на тази част на острова най-отгоре. Така. И тебе чупя и се качвам отгоре. Въздух, въздух, въздух. Ще да яко да мога да фалям куката и се кача с нея, но... Оп, още желязо. Първо на по-дълбокото място ще влезем. Под водата мога ли да ям, ме интересно. Ма разбира се, че мога да ям под водата. Логиката в играта е ten out of ten. Няма проблема. Събрах се супер много неща. Така, нещо друго тук има ли? Бе, още по-надолу мога вляза. Шка, тук ама... то аз ще мога да направя акваланка евентуална. Сигурно. Виж колко надълбоко слязах. Момент. Щях се отдавя. Бяхме на косъм от отдаването, но се оправих, спасих се. Ще обера на плиткото нещата, може ще отпътуваме някъде и ще намерим друг остров. Защото вече имам семена за дървета, което е много важно. И мога да се направя цяла ферма на острова за дървета. Защото това ми е най-големият проблем, дървото в момента. И евентуално... това почти порасна. Още малко, не. То расте с дни, с минути, с часове. Така. 3, 2, 1. Хоп, тук отгоре сме. Много от вас ми казаха, че нямам нужда от... Не мога ли от тук продължа? Нямам нужда от семената за... растенията. Имам предвид... Цветята. Нямам нужда от цветята. Много искам да се кача тук отгоре. Има още едно дърво. Няма ли някакъв таен път от тая страна нещо? Не, няма. Няма, тук нито мога да се кача нито нещо. Но пък тук има още ресурси. Чай да си ги събера. Защото всеки момент ще дойде акулата. Имам 5 санд, 7 клей. Ще мога да направя част от нещо, от което имам нужда. Така че... Пак имаме прогрес, това не е важното. Важното е да имаме прогрес. Ще дойде само още един път. Добре. Толкова беше за днеска. Толкова беше. Мисля да потеглям нататък. Но преди това имаме да правим сега. Какво ми трябва? Трябва ми... Wet bricks. Така. Трябва да ресърчнем wet brick-а 100%. Не мога да го ресърчна. Добре, като имам wet brick, трябва да го изпека ли? Какво? Чакай малко. Добре, като се изпече, това ще го измислим. Или трябва да го оставя просто да изсъхне. Ще го изчакаме да видим дали ще изсъхне. Ще се крафна още един през това време. Искам и такова да се направя. Giant clamp. Ами аз нямам друга. Аз я използвах едната, която имах. Така. Shark trophy. Четири планка. Те трябва да ги изпечем. Добре, добре сме. Това дърво всеки момент. Добре, мисля да дигам и да се махам от тука. Не знам колко време това ще стои, но я да ми попише. Can be placed on the raft to dry. О, добре. Окей. Имаме 3. Ще изсъхнат. Имаме първите 3 тухли, от които имаме нужда. Дигаме котвата и се махаме от тук. Защото... Така не е казано. Се опека кулешко, а кулешкото е много яко за ядене. Както казах преди епизод, много обичам кулешко. Обичам всяква риба като цяло. Окей, потегляхме, приятели. Потегляхме посока на там. Трябва да се направим това, да фаща най-важното е това. Всеки момент ще таковаме. Ще залезе, няма да отида чак там. Яко е имало наистина съндък, но аз няма как да се кача. Поне на този етап, защото нямам дърво. Това кога беше готово? Това... Ако го тумна сега, не е готово още, добре. Ще ми дава дърво още малко и ще стане готово. Така, искам сега да заспа. Още не е вечер. И да ме отведе на едно ново място играта. Просто на едно по-добро място. С друг остров. Ако намеря директно ножен остров, ще съм най-щастливия човек на света. Няма ли тук дърво някъде? 20 планка имаме. Аз съм голямо зле. Съм голямо зле. Трябва да изпия една вода и да изям
едно кулешко и мисля, че съм готов да легна да поспа. Не знам колко време също ще му трябва да... тухлите да изсъхнат, но мисля, че за да изсъхнат трябва да мине една вечер и щай номера. Ела. И мисля, че този път ще намеря много по-бързо остров. Би трябвало. Добре, водата е готова. Проблема е, че като спим, много бързо ми свършва. Всичко ми свършва бързо. Ари, бе, той е. Колко време ще му отнеме? Дам ми суров картоф направо. Ехе, тя луната е супер красива. Тя луната е невероятно красива. А това колешко, колко време ще му отнеме да стане? Или той не знае. Така, за котвата, какво ми трябва? Трябва да направим нова котва, да сме подготвени. Само въже. Нямаме въже. Мисля, че тук имам... така. Котвата винаги трябва да е готова. Така, какво искам да махна? Искам да махна тези цветя. И утре ще засеем новички нещица. Но преди това да... си ги запазя все пак, знаете ли пак? Може да ми потребят. Това ще ме е честа за... за цветя. Бе, много е красиво в момента нататък. Не знам защо е толкова светло, но е доста приятно. Така, да изядем кулешкото. Бе, то мега много пълне. Така, и още на вода ще изпия. И съм готов да спя. Защото знам, че на вас не ви харесват вечертите, на мен не ми харесват вечерите. Ааа, панах от само. Добре, направили са го да мога да го настигнем, това е чудесно. Обих брат ти, ще убия и тебе, евентуално. Значи като захапи стръвта във водата, трябва да следа да я налагам. Окей, това готово ли е? Колко? Ремув. Колко време му трябва да стане? Wet brick е още. Еми явно му трябва доста време, защото попиш. Can be placed on your raft to dry. Еми колко време ще му трябва да dry, не то не знае. Фанах бъчва ли е? Найс е. Това е готово, 100%. Yes! Един планк, два планка, три планка, четири планка, шест планка. Добре, директно харвестваме ново... Yes. Директно харвестваме и слагаме... Ама знаете ли, че аз сега нямам семена за... за дърво? Нямаме други семена за дърво. Добре, ще сложим манго сид тогава. И ще го полеем. Добре, много добре се развивам. Харесваме как се развивам. А не, знаете ли какво? Ще взема тези цветя и ще ги преместя в първия съндък. Оп, това е сома. Що те ста? Е, това ще ме е за цветята, защото тук са и другите цветя, да не са на 15 различни места. Да не са на 15 различни цветя. Сома да го върна тук. Ето, сега имаме тук сино. Добре, малко подредба ще има в надидо живота, така. Това са ми цветята. Окей, сиуидъм. Аз го ресърчнах, мисля, предния епизод. Да. Доста неща съм ресърчнал. Сега ми трябва вайн го. Още не сме намерили как се прави. Трябват ми доста неща. Трябва ми клам. Трябва да намеря просто още един остров. Намеря може един остров, нещата ще се подобрят много. Защото е това тук, защо не съм го направил, той е екипмент още. Чакай. Стой! Каква набъчва направо ми става сладко на душичката. Това искам да ви кажа. Камъни. Добре сме. Мога да кажа, че сме чудесни. Имаме и много дърво вече. Само, че това не ще да изсъхне още. Изсъхнали са тези двете. Така, драй брик. И сега драйбрика сигурно мога да го ресърчна. 100%. Yes. Окей. Телевизор, ресивър. Какво става с тази игра? Така да видя какво мога да направя.
Нещо ново. Нищо ново не мога да направя. Много интересно. Трябват ми тези болтове. Трябва ми метал ингати. Съркати. Смелтър! Learn. Как се прави смелтър? За да направим смелтър ми трябва 6 тухла. 6 тухла. Значи директно трябва да мерим още един, остров. Това е следващия прогрес, който може да направим. Като го направим, ще намерим супер много неща после. Окей. Ти растеш ли, моето момче? Растеш, растеш. Много искам остров да намеря. Още един. Може би не трябваше да се махам от този остров, но... Аз съм сигурен. Сигурен съм, че ще намеря още един остров. Всеки момент. Малко е тъжно, че от тези ресурси, които намираме, не може да намеря фактически пясък и такива, но ще е много лесно. Чай да взем изпечената риба. Имам ресурс, доволна. О, бътвичка. Доволни сме. Мисля, че всеки момент ще се появи на хоризонта. Девети ден сме вече, така че... Добре се справям. Само, че съм малко жаден. Така... Тухла, пясък... Манго, въже... Това бялото, що не съм го оставил тук, да ми взема място само. Ще е добра идея да заседя тук картофчета. Да си имам храна, макар че бая планкови хабя за тая вода, не мисля, че се струва. Мисля, че се струва само за да поливам цветя и такива неща. Не цветя, ми растения да поливам. Най-много острова. Мисля, че всеки момент ще е на хоризонта остров. Здравей! Как е живота? Добре ли си днес? Как да я кръстим? Ще я кръстим Джери. Акулата Джери. Мисля, че е добро име за акула. Сигурност. Джери! Не, тук е Джери. Джери, много лош. Така. Да поправим проблемите. Така, какво друго мога си крафта? Мога си крафта супер много неща. Това фактически какво е? Foundation Armor. Аха, нямам намерение да го правя скоро. Това са главно като стени и подобни. Ще запазя дървото. Дървото ще ми е супер нужно. Нямам намерение да бързам да го хабя. Чай да полея тя за всеки случай. Защото пак мога да дойде Гларус, да убия Гларуса. Ако убивам Гларуса, ще е нещо много яко. Така, скоро разполагам. Здравей. Дори една мрежа, виждате колко много помага. Така, на шелф, ако направя? Шелф to place things on. Я да направим един шелф да направим. На него мога да сложа между другото... На него можем да... Ой! Какво стана с мишката? Оправи се. На него може да сложим... Материали нека. Какво слам? Не мога да го сложа там. Мога да слам тухлите там да ги нареждам. Окей. Акулешко, бомба сме. Опа, отиваме да оберем това. Мисля, че може да ми се падат от тея може да ми се падат някакви рецепти. Знаете, че намерихме за антена и подобни. Така че е добре да ги оберам. И също така ще ми трябва едно гребло. Защото моето почти се щупи отново. Много стабилно той епизод. Само трябва да намерим... Знаете ли какво трябва да намерим? А това какво е? Инвентори. Трябва да намерим... Не си ли крафнах едно? Май не си крафнах, защото се помръднах. Шелфове ли крафтаме? Много съм зле. Два шелфа си крафнах. Как да си хабим материала? Видяхте как. Така ще ми трябва... И едно оръжие ново. Нататък. Вей, съндъка е наотгоре, как ще го взема? Едно оръжие ще ми трябва. Няма въже, 1, 2, 3. Защото моето е предсвършване, така. Аре, човек! Догоре има съндък! Играта е много яка, аз не очаквах толкова да са направили индеп. Много интересна. Така.
Дата ми е на свършване. Сега ако стъпя на това би трябвало да се потопи общо взето. Тук защо има... Как са го направили да се катерим нагоре? Стоя. О, болт! Дари ми болт! Добре! Това е чудесно! Значи като имам болт мога да го ресършна, сега да си крафтам неща с болт. Евентуално ако намеря още болтове, но за сега трябва да го ресършнем, защото гледайте какво научим сега. Новата върица. Часовник. Новата кука. Я как се прави новата кука? Куката. Само ми трябва един болт за кука, значи ако намеря още на такова нещо ще направим. Ще е яко. Така, значи посоката ми е на другата страна. Откъдето идват материалите, магото се расте. Да вземем и това. Добре, този епизод се разви много добре. Направих неща, които не очаквах да направя в този епизод. В следващия епизод ще фокусираме да... да се направя смелтарито. И да почна да правя метални неща и да си... Направо да си големя и самия остров. Телия сал. Много ме дразни, че са направили толкова скъпо да е... Това е толкова скъпо. 8 въже. Как може 8 въже? Та стуха готова ли? Готова. Имаме 2 тухли, още 4 ми трябват. Но все още няма остров. Еми хора, тук мисля да спрем с епизода. И следващия епизод, най-вероятно, може би оф камера ще намеря остров и ще продължим оттам насетне, но като той е следващия епизод, ще го измислим. За този епизод толкова, видяхте. Покорихме острова, обрахме всичко супер много, бихме акулата, тяхната леличка. Взехме и главата, ще направим и трофи скоро. Има време, но преди това искам да взема и тази бъчва. И да, ако ви е харесал видеото, слушайте лайк бутона и ще се видим много скоро в следващия епизод на Рафтовица. Където направихме 3 рафта, мога ли да ги стаквам един върху друг тия? Тия шелфове. Мога ли да ги свалям? Мога. Хоп. Но як стана. Оки доки. Здравей бъчво моя, прекрасна и вълшебна. Остров! Йес! Прекрасен завършък на епизода. Следващия епизод директно ще експлорираме целия остров. Моето момиче. Добре, ще се направих второ. Моето момиче! Как ще ми щупиш това, е? Как ще ми го щупиш, е? О, този е гигантски остров с мега много дърво. Е, това не е джакпота. Почна обаче и да духа много кофти. Ще има буря, май. Ще има буря. Ще трябва да използваме греблото. Добре, прекрасен завършък на епизода, мисля. Прекрасен завършък на епизода. Ако ви е харесал още един път, стушете лайк бутона и ще се видим отново следващия път, къде ще покорим и този остров. Ще направя още много пясък, глина ще намеря и ще направим тухли, а от тухлите ще направим всичко друго, което ми е нужно. За сега няма да фърлям котвата, следващия епизод ще фърлям котвата, за да видя къде ще е най-доброто място за котвата. Но да, аз бях Дилоди, чао-чао и до нови срещи.